Inform you that you accept cash payments in euros and Bulgarian lives, but you can also use your Visa or Master credit cards. In case you pay by cash, please try to have the correct change ready whenever possible. Thank you. Дами и господа, следващите минути ще започнем нашата борна продажба. Джоба на креслото пред вас ще намерите списанието, съдържащо информация за предлагането на закуски и напитки. Сме желали да ви информираме, че приемаме заплащане в български левове и евро, но можете да платите и с кредитна карта, Visa или MasterCard. В случай, че плащате брой, моля по възможност, пригответе точната сума. Благодаря ви.